Здравейте! Започва Агрофорум. Има ли особености при кандидатстването по подмярка 4.1 от Програмата за развитие на селските райони? И какви ще са приоритетните инвестиции? Светлана Боянова разказва. Приемът по подмярка 4.1 се отличава твърде много от предходните приеми, защото има много нови елементи, които са свързани с плана Next Generation EU, където Европейската комисия даде възможност на страните членки да прехвърлят пари за конкретни инвестиции в опазване на околна среда, иновации, в това число и цифровизация. В момента още не е ясно каква ще бъде активността на кандидатите, но едно трябва да се знае. Кандидатстваш само ако имаш нужда от нещо конкретно и ако можеш да си го позволиш, разбира се, защото тук субсидията е 50% в основния случай, в нормалния случай. Останалите 50% трябва да бъдат съфинансирани от страна на бенефициента. Светлана Боянова предупреди за възможни въпроси, които биха възникнали в хода на подготовка на проектите относно видовете инвестиции, точкуване и критерии за подбор. Най-вече тези, които са свързани с околната среда и с цифровизация и иновации. Това, което единственото, което не се прие, но го разбирам защо не се прие, е това, че искат да има патент за да докажеш иновацията, в случаите, в които не говорим за цифрови решения, които и без това са изчерпателно изброени отделно в приложение 1, списък 1, така наречения Next Generation, защото за мен патента не е иновация, той доказва, той само дава по-скоро една правна закрила на една идея, на нещо, което може и да е създадено и измислено преди няколко години и то вече да не е толкова иновативно, но в крайна сметка очевидно преценката за това дали един проект е иновативен или не няма да може да се направи от експертите нито на фонда, нито на министерство и поради тази причина се прие да се иска патент. Кои са основните акценти по 4.1? Тук кандидатите по 4.1 естествено са земеделски стопани, групи и организации на производителите. Това е нещо, което няма промяна. Да, трябва да имат история 36 месеца, т.е. да не са някакви такива пак проекти заради проектите, нали? А не хора, които наистина имат нужда от такива инвестиции в стопанствата си, съществуващи да са. Това, което от гледна точка на инвестициите казахме, че може да бъде всичко, каквото и без това беше допустимо като инвестиция, но има тук само за земеделската техника разлика, че максимално може да бъде до 250 000 евро. Размера на проекта за земеделска техника и каквото има определение, какво се включва в земеделска техника. Кандидатите по подмярката ще съберат точки за своите проекти, ако отговарят на следните изисквания. Това е сектори чувствителни, които включват плодове, зеленчуци, животновъдство. Има един списък с съответните култури по отделните видове групи култури. Друг критерий такъв е, както казахме, свързан с околната среда и възобновяемите енергийни източници. Тук казахме, че кои точно инвестиции са инвестиции за опазване на околната среда, има списък приложение 1, Next Generation, там всеки може да отвори да се види, например вътре има, може да се направят такива складове за съхранение на минерални торове, тук са също и прикачна техника. Тук нов момент е, в околна среда се включиха инвестиции за напояване. И сега тук е много важно да се каже, че трябва по принцип поне 15% от проекта да бъде фокусиран върху такива инвестиции с околна среда, ако искат да вземат точки. Също така точки, както казахме, се дават по критерия, който е за иновации и за цифровизация. Пак има списък кои са инвестициите, които се включват в цифровизацията. Тук говорим за много широк, между другото, диапазон от инвестиции. Също имаме и инвестиции, към които също има много сериозен интерес, така. Според мен е това, което наблюдавам, инвестиции свързани с
цифрови технологии за консервационно земеделие. Също така за животните, пак е така описано какви видове. След което имаме точка за това дали има проект или няма съответно предишен одобрен проект кандидата, пак получава точки. Точки получават в зависимост от оперативната печалба, която имат нашите кандидати, различни точки като размер, в зависимост от това колкото по оперативната печалба има възможност да бъде в синхрон с проекта, който искаш като размер на инвестицията, т.е. има съотношение между тях и точките естествено ще бъдат повече, ако наистина покажеш твоя финансов капацитет като кандидат, че е добър, за да можеш да извършиш точно тази инвестиция. И в този случай мисля, че това е един много добър критерий, защото на нас по принцип хората сме така устроени, че много ни се искат някакви неща, но просто понякога не можем да си ги позволим и се надскачаме. И според мен тук с този критерий се опитва наистина да се отсея, така да се каже, устойчивите, стабилни проекти. Светлана Боянова апелира за повече прецизност при определяне на инвестициите. Моя съвет е да не се прави проект само, защото да имаме проект. Защото в крайна сметка финансовата тежест си пада така или иначе върху кандидата. Тук програмите не са да заместят някакъв бизнес твой, нали, да ти го изкарат едва ли не, защото съм чувала така, изкарай ми проекта 0 на 0, ма то няма как да се изкара проекта 0 на 0. Идеята е тук заедно с банката или този, който ще ти даде кредита, който ще ти помогне твоята финансова част да си покриеш по проекта, да си изпълниш проекта, да построиш, да закупиш, защото, нали, знаем всички, че изплащането става на заявка за плащане, която кога се подава, когато си изпълнил проекта. Много важно консултанта заедно с кандидата, ръка за ръка още в самото начало, освен да гледат правилата за допустимост на кандидата на инвестицията, на критериите за подбор, да се обърне специално внимание на бизнес плана, на финансовите потоци, авансово, междинно, да си го проиграе предварително в главата как ще му се случват и колко пари, естествено в сътрудничество с банката, която ще му дава кредит. Много реалистично трябва да е заложен бизнес планът и най-важното – да няма нагласяване по точки. Ако на даден кандидат са излишни някои инвестиции, нека не ги прави само за да получи финансиране, съветва Боянова. Защото в началото той ще трябва да финансира инвестицията със 100% собствени средства, да изпълни бизнес плана, а субсидията ще получи на по-късен етап. е първата година, в която земеделието ни получава плащания на площ, а и цените, на които фермерите реализираха продукцията си, им донесе свежи оборотни средства да започнат да работят. През 2021 година, на прага на новата обща селскостопанска политика и настоящият прием по инвестиционните мерки от Програмата за развитие на селските райони, вече става въпрос за устойчивост, твърди Ангел Вокудинов. Зърнопроизводството се разви добре през последните години, от една страна благодарение на това, че зърното е борсова стока, от друга благодарение на това, че бяха внедрени много световни технологии и машини. А европейските средства също оказаха благоприятно влияние върху сектора, макар че земеделският бизнес не бива да се осланя само на подпомагане. Трябва да гони устойчивост, така размишлява дългогодишният земеделец Ангел Вокудинов. Със или без програма ние сме длъжни да инвестираме, защото без инвестиции няма развитие, няма как да бъдеш конкурентно способен. Вие сега минавате през двора, виждате, че дори без програми ние, както и всички много колеги, не сме спряли да инвестираме. От една страна имаме морално остаряване на машините, от друга страна технологично нещата се променят и ако човек не върви в крак с съвременни технологии, отново ще изостане. Променят се технологиите и не случайно на база на от една страна на модернизацията, от друга страна на прилагане на тези по-модерни технологии, вие виждате, че в България средните добиви скочиха драстично за последните десетина години.
До момента фамилното стопанство е реализирало два успешни проекта по програмата за развитие на селските райони. Предстои кандидатстване по нов с инвестиционни намерения по подмярка 4.1. В момента внимателно разглеждат възможностите. Ако бъда обективен, този прием дава някакви възможности наистина за някои иновации, дигитализация и също опазване на околната среда, каквито са приоритетите. Нали? Това, което лично мен ме притеснява, няма съвсем мислена яснота точно какъв вид инвестиции, в кое перо. Има някои общи неща. Почти наизуст мога да цитирам отделните критерии. Много ме притеснява, че накрая обикновено има и други машини или технологии там. Това други ме притеснява, защото някой ще трябва да го тълкува това други какво е. А този, който го тълкува, аз не знам по какъв начин ще го изтълкува. Политната инфраструктура в района на Съединение е остаряла. Основен метод на напояване е гравитачният, при който се губи значително количество вода, затова и земеделецът ще инвестира в гравитачно или подземно капково напояване. Иновативни машини и технологии, допълнени с дигитализация и цифровизация, софтуерни и хардуерни решения, също ще бъдат внедрени в стопанството с цел оптимизиране на разходите и по-ефективно опазване на околната среда. Повече от 10 култури отглежда Вокодинов върху обработваемите си площи, и то успешно. Една от най-интересните е кориандърът, която само до преди една година е заемала площ от 3000 декара. Нашето стопанство от 3 години премина почти изцяло вече, почти 90%, 85% може би, от стопанството е на нова тип технология и доста внимателно се заглеждаме там какви са възможности, какви предлага. Новото тило оборудването на практика най-голяма част е иновациите. Аз съм убеден, че именно това е технологията, която пази най-много околната среда, в сравнение с всички останали технологии в земеделието. Пазар за кориандър има, но той е много нестабилен, казва земеделецът. Продавали сме на 4-5 лева, което е далеч под себестойност. Продавали сме на 2 и на 2000 лева, което е идеална цена. За моите 25 години мисля, че веднъж съм продавал на такава цена, но когато имаме цени от порядъка на 1300-1400 лева, както се случва няколко пъти, мисля, че сме сравнително доволни. Добивите са някъде между 100 и 200 кг, 200 кг е по-скоро пожелателен добив. Ние вярно, че стъпани са ми доста по-неплодородни почви в другото село и една голяма част от кориандъра именно там го позиционираме. Там нямаме такъв голям потенциал, около 100-120 кг са добивите. Кориандърът се изкупува предимно за прясна консумация или като суха подправка. Основни пазари са азиатските страни. Кориандърът е наша традиционна култура. Повече от 20 години, може би 25 трябва да погледна вече го стопанисваме. Той е интересен с това, че е много добър предшественик за житните култури. Съжаление обаче, пазара при нея е много динамичен и през годините волатилен, както биха казали специалистите. Може да имаме много добри цени и може да имаме и много лоши цени. И от тази гледна точка сме коригирали вече площите до около 1000 декара. Ще продължим да го отглеждаме, но там имаме сериозни конкуренти най-вече. То не е само в кориандъра, то е в зелените и маслодайните култури. Така. Това са Черноморския басейн, именно Русия и Украина и Казахстан, макар че той не е към Черноморския басейн, но общото в тази група държави спада, когато става дума за конкуренция на ниво Черноморския басейн. Понякога цените са под себестойност и това не ни позволява да правим големи рискове. Другият проблем при кориандъра е причината, при която го намалихме, това е, че вследствие на забраната на използването на много препарати видови на ниво Европейски съюз, един от препаратите, които попадна под забрана от 2 години или 3, именно беше основен препарат за борба срещу широколистни плевели в кориандъра. В момента почти няма заместители. Кориандъра много страда от конкуренцията именно на тези подобни на него растения и най-вече от рода на лайка, подрумче и някои други. И има опасност да се компрометира реколтата.
Именно преди тази причина сме свели площите до 1000 декара. В стопанството се отглеждат и протеинови култури с тенденция да се увеличават площите, като целта е достигане на промишлено производство. Протеина е най-важното нещо, което се търгува, защото не случайно виждат, че соята е топна стока на всички борси и няма нито литър млеко, нито килограм месо, които се произвежда за света без протеин. Протеина е съставен основно от протеин, като съставка е в соята, в люцерната, това число и в зърнените култури, но в много по-голям процент е именно в бобовите и в люцерната. Вукодинов залага и на култури, като овес, ряпа, синап, фацелия, които са подходящи за технологията на Отил. Защото Ангел Вукодинов почти на 100% е възприел безорната технология на площите си, които стопанисва. Какво е нужно на пшеницата? Благоприятен климат и добро подхранване с микро- и макроелементи. Резултатите са ясни на жътва – висок и качествен добив. Задължително в производството на пшеница председателят на кооперацията в село Малко Враново Станимир Станчев използва подхранващи формулации с микро- и макроелементи. Този стопански сезон заедно с фунгицида е внесен и листен тор. Важно е за добива, но още по-важно е за качеството. Цялата ми пшеница е хлебна и това не е случайно. При други колеги същите сортове не получават, не отговарят, нали, на тези критерии. А аз в моето стопанство държа на качеството. Именно заради това Станимир Станчев държи толкова много на приложението на листни торове. По препоръка на регионалния агроном се насочил към комбинация от азот, фосфор, калий и микроелементи. Пшеницата е много важно да бъде подхранена, защото има много фактори, които не позволяват на извличането на хранителни вещества, дадени през почвата. Зависимост от pH-то на почвата, киселинността, дефицитите, примерно доста от микроелементите не могат да бъдат дадени през почвата и трябва да бъдат дадени именно през листата. Другото, което е много важно, не бива да забравят фермерите, че зърното, което те произвеждат, в крайна сметка отива за храна на хората и на животните. И е много важно да бъдат снабдени с тези макро- и микроелементи. Формулацията е внесена в доза 500 мл на декар, обясни агрономът, а фазата на пшеницата е вретенене непосредствено преди флагов лист. Преди това обаче Станимир Станчев, и то още на есен, решил да внесе манган в нитратна форма. Микроелемента манган в нитратна форма, която позволява бързото усвояване от растението. В рамките на 24 часа манган е усвоен. И с това нещо ние подобряваме студоустойчивостта на културата, както и подобряваме бретенето. Мангана е един от най-важните микроелементи, доста нужен за житните култури. Приблизително около 60 грама е нужно през вегетация за достигане на добив от 800 кг. Препоръчително е през пролетта пшеницата да получи още веднъж елемента нитрат в комбинация с органичен тор, богат на аминокиселини и пептиди. Аминокиселините са нужни да се дадат, за да даде енергия на растението, да се събуди от зимния покой и да започне бързото си развитие и да подобрим пролетното бретене, което ще ни осигури един по-добър добив вследствие. И когато му дойде времето, във фаза флагов лист пшеницата ще получи и необходимата доза от магнезий и сяра. Целта е една. По-добро качество на зърното, по-добро усвояване на фосфора и един много по-добър добив. Много важно е да споменем, когато говорим за приложението на манган на есен, че в тази година в региона имаше студове и предната, имаше студове без снежна покривка, което доведоха до измръзване на немалка част от посевите. Когато сте третирали с магани в случая на това поле, нямаше никакви такива проблеми, нямаше измръзване и културата много по-лесно преодолява тези интензивна обстановка. Есените култури на земеделската кооперация в село Малко Враново се развиват отлично. Заради валежите обаче пролетната кампания по сеитбата върви трудно, но след около максимум 2 седмици и слънчогледът и царевицата ще бъдат засети, увери председателят на кооперацията. По
400 екземпляра са останали у нас от застрашената от изчезване източно-балканска свиня. Негативен отпечатък върху популацията оказва и АЧС. Какви са мерките за съхранението на породата, вижте сега в Агрофорум. Опасенията са, че спектърът на генетичния материал при уникалната за България порода източно-балканска свиня вече е много стеснен и това би било проблем за по-нататъчното й размножаване. И не съм сигурна, когато започнем да я, надявам се, да я размножаваме наново, дали няма да имаме много сериозен проблем с инбридинга. За жалост, всъщност, нашите опити да убедим администрацията, българската администрация, че конкурентното предимство на източно-балканската свиня е в качеството на месото ѝ и в генетиката. И ние трябва да пазим тези две неща, за да можем да говорим за наистина някакъв ценен български продукт в свиневъдството. Са белязани с неуспех. При нас всъщност основният проблем е липсата на цялостна стратегия за източно-балканската свиня, като започнем от генетиката, начина на отглеждане, местата, където може да се отглежда източно-балканската свиня, защото животновъдните обекти, в които тя се отглежда, са специфични. Тези животни добиват такова високо качество на месото. Говоря като съотношение на омега-3, омега-6, мастни киселини, диетичност и органолептични, т.е. вкусови качества. Заради това, че се отглеждат свободно, хранят се с храна, която основно те подбират в гората. Това са билки, горски плодове, охлювчета, черви. В есенно-зимния сезон това са основно жълъди, които са им основния източник на протеини. Останалите проблеми са свързани с преработката, маркетинга и достъпа на пазар. В момента собствениците на животни от породата източно-балканска свиня не могат да репопулират заради африканската чума. Източно-балканската свиня е полудив вид, който не е пригоден за затворено отглеждане и се нуждае от горска територия, където да се множи, обясни още Донева. Там няма възможност собствениците да закупуват гора в горския фонд. Частни гори на практика няма. Това са гори на общината или на държавата. Редът, по който собствениците могат да ползват такава земя, е чрез наемане. Съответно, горско-стопанския план на съответното горско стопанство трябва да позволява пашата в този район и трябва да има територии, където примерно този период не се залесява, не се правят някакви други дейности в гората и тези територии са годни за паша. Такива в момента няма. И на тези чужди територии стопаните на източно-балканска свиня трябва да направят някакви съоръжения, такива, щото да изпълняват мерките за биосигурност, да има огради, на чужда земя да поставят огради. При повечето съвети тази ограда трябва да е много дълбоко вкопана в земята, да се поддържа. Ако е електропастир, трябва да се електрозархан в някакъв начин. Желателно е да има достъп до течаща вода, до хигиена нужда. Това в гората, посредата на някой горски район или ловен район, на практика няма как да стане. Заради редуциране на популацията, собствениците на източно-балканската свиня няма да могат да кандидатстват по инвестиционните мерки на програмата за развитие на селските райони. Нещо повече, някои от тях дори не са направили пререгистрация на дейността си, защото нямат нито едно животно от изчезващата порода. Косачките Кубота. Перфектен откос, бързина, лесна поддръжка и здравина. Моделите DMS и DM са създадени за перфектно нарязване и плавно преминаване на откоса. Те са безшумни и високопроизводителни. Предимство е олекотената им конструкция и пружинната нон-стоп защита. Предлагат се с 3 вида кондиционери за различни видове култури. Отлична работа дори и в най-трудните условия. Бързо обслужване и лесна поддръжка. Косачките Кубота са тези, които искат повече. Търсете от дилерите на Кубота България.
Лефинс се препоръчвам най-вече заради коректното отношение към клиента. Оценявам Лефинс като една от най-добрите в момента застрахователни компании. Бих ги препоръчал с удоволствие, защото аз съм много доволен. Лефинс е добър партньор в земеделието в момента и препоръчвам на всички да използват застраховане. Лефинс. Защитаваме посятото днес, за да има жътва утре. Царевицата е една от най-атрактивните земеделски култури. Погрижете се добре за нея, за да ви се отплати. Още преди старта, третирайте семената с лебозол, микс за семена, съдържащ мед, манган и цинк. При фосфорен дефицит използвайте лебозол ПК Макс и лебозол Нутрифос. Недостигът на цинк ще бъде преодолян с лебозол цинк 700. При дефицит на манган заложете на лебозол манган голд. Ако на царевицата и липсва магнезий, решението е лебозол Мак С. А лебозол микс за царевица ще задоволи всички допълнителни хранителни нужди на растенията, ще повиши добива и качеството на продукцията. И не на последно място, при щети от градушки на помощ идва аминозол. За консултация потърсете агрономите на Лебозол. Почвата е вашият най-ценен ресурс. Как да го опазите, като същевременно спестявате разходи и получавате добри добиви? В тази трудна задача отговорът е един. Направете дългосрочна инвестиция в сеялките за директна сеитба Waving серия GD. Уникалният 45 градусов ъглов прорез, дизайн патент на Waving, дава сеитбено предимство благодарение на органите, които покриват критериите за изпълнение на една перфектна сеитба в различни екстремни условия, от мокро и влажно до много сухо и твърдо. Сеялката позволява използване до 5 вида фракции – семена, сух и течен тор. Waving серия GD – вашия работещ избор за директна сеялка. Машина, създадена от земеделци за земеделци. Търсете от фирма VVI. Благодаря ви, че бяхте с Агрофорум. Бъдете здрави!